Мислиш ли, че на един пещерняк всеки ден му се ходи на лов? Той има много по-любими неща от това да ходи да си рискува живота всеки ден, но той трябва да отиде и да хване храна за жена си и за децата си. Въпреки, че не иска, въпреки, че това не му е най-любимото нещо, той трябва да отиде и да го свърши. Независимо как се чувства, независимо дали днес не се чувства гладен или днес просто не му е настроението такова. Няма никакво значение. Той всеки ден трябва да ходи на лов, за да изхрани жена си и децата си. Въпреки, че не всеки ден е мотивиран да го прави, той го прави. Мотивацията не е най-важното нещо. Да, мотивацията ти дава старт да започнеш с това нещо, но мотивацията не ти подпомага да го приключиш. Тя само ти дава старт. След 2-3 дена вече няма да си толкова мотивиран и вече няма да ти е толкова зор да го правиш това нещо. Затова ще спреш. Дисциплината, от друга страна, не гледа какви емоции имаш или как се чувстваш. Единственото нещо, което гледа дисциплината е дали днеска имаш работа и дали днес си е свършил. Ако си емоционален и разчиташ само на бързата мотивация, от теб нищо няма да стане. Това ти казвам, няма как да успееш без дисциплина, защото мотивацията трябва само една седмица. В най-добрия случай, когато си емоционален, правиш нещата, които искаш да правиш и които чувстваш, че днес искаш да направиш, не това, което трябва да направиш. Представи си един мъж, който е много емоционален. Ще го кръстим Пешо. Пешо е много емоционален и е лесно може да го засегнеш. И така се случва, че той е в автобуса и някакъв човек просто го е погледнал по-накриво. И то остава емоцията му да го води напред и да отиде да се сбие с този мъж. Може дори да не го е погледнал лошо, просто така да си е помислил Пешо. Или случайно приятелката ти да ти изневери, ти да я нарежеш повече от 400 пъти с макетно ножче, както се случи. Един емоционален мъж може да стане абсолютно всичко с него. Той може да стане убиец, може да стане изнасилвач, може да стане убелджия, може да стане абсолютно всякакъв. Защото той прави това, което иска и това, което чувства за добре. Не това, което трябва да направи и това, което целта му повелява. Огледай се около тебе, братле. Най-вероятно повечето ти съученици са емоционални. Не се водят от това, което трябва да направят, а се водят от това, което искат. Днеска не му се тренира, въпреки че е вече на диета и е почнал да тренира, но не му се тренира днес. Днеска ще пропусне. Утре ще пропусне, от другия ден ще пропусне, защото фитнеса не е за всеки. Фитнеса носи болка, страдание, което трябва да поемеш, въпреки че не искаш, въпреки че не ти се... Днеска не ти, просто не ти е настроение. Това няма никакво значение. Ти трябва да отидеш и си свършиш работата. Най-вероятно един от твоите приятели в момента, които познаваш, в момента е легнал на леглото и си къса патката от мама Машики. 100% ти гарантирам. Точно в този момент. Освен ако не е 3 часа. Но и това е възможно. А пък другият ти приятел в момента играе Майнкрафт и много му е забавно и си играе Майнкрафт и много се кефи. Това ли ти е конкуренцията? Това ли е трудността, която не можеш да задминеш? Хората, които ти е трудно да победиш. Това ли са? Стегни се, братле. Това не може да ти е конкуренция. Просто ти ги изпаряваш, ако слушаш това, което ти говоря. Един мъж, ако няма дисциплина, както казах, става изнасилвач, убие или нарязва приятелката си с макетно нож 400 пъти. А ако си тренираш дисциплината с добри навици, като например най-лесното нещо, всеки ден да си миеш зъбите сутрин и вечер. Това е толкова лесно нещо. Това просто не мога да го пропуснеш. Това е просто отиваш, търкаш си зъбите 5 минути, даже 5 минути е много, 2 или 3 минути. Трябва да се научиш да го правиш абсолютно всеки ден. След това отиваш на следващата стъпка, намираш си нещо, което не ти харесва, не обичаш да го правиш, но трябва да го правиш всеки ден. Например, всеки ден да правиш по 50 лицеви опори. Независимо дали днес ти е почивка или не, днес имаш да направиш 50 лицеви опори и трябва да ги направиш. Да, гадно е, но това е идеята. Идеята е да ти е гадно. Само тогава, когато ти е гадно, си тренираш дисциплината. Защото ако ти е хубаво, дисциплината не се тренира. Има разлика между човек, който не иска да ходи на фитнес, но отива, и човек, който обича да ходи на фитнес и всеки ден ходи на фитнес. И двамата ходят всеки ден на фитнес. Но единият не харесва да ходи на фитнес. Този, който не харесва да ходи на фитнес, но въпреки това ходи, той е по-силен ментално от другия. Номер е да правиш неща, които не искаш да правиш. Може да започнеш също с това всеки ден да ставаш в определен час. Независимо от деня, дали се става или не ти се става, трябва да станеш, примерно да кажем 6 часа. 6 часа е добре, поред мен. В 6 часа слагаш аларма, ставаш, независимо какво. Отиваш, миеш си зъбите, въпреки че не искаш и те мързи, и
на земята за 20 лицеви опори или за 10, ако можеш, колкото можеш, ти ще си прецениш сам. Приеми го като видеоигра. Всеки път, когато го правиш това нещо, ще вдигнеш един левел. След това на втория ден още един левел, трети, четвърти, пети, шести. И като стигнеш до 10-ти левел, вдигаш трудността. Примерно да си напишеш домашните преди 12 часа на обяд. Или да не ядеш цяла сутрин. Което между другото сега ще се обадят много хора. Ма то, ако не ядеш сутрин, много е гадно за тялото, някакви лоши работи ще станат. Според теб, този същия пещерняк, който всеки ден ходи на лов, мислиш ли, че е успявал да хване животното, което си е харесал сутринта, точно като е станал и си го е хванал така от небето му е паднал пред него и той просто го е убил. Не, разбира се. Той отишъл най-вероятно е донесъл храната чак в 2-3 часа, въпреки че е станал в 5 часа сутринта със слънцето. Тялото ни е свикнало да не закусваме. Закуската е ужасното нещо на света. Мислиш ли, че този пещерняк същия ще бъде със същата сила и със същото желание да хване храната, ако е наяден? Ако вече не е гладен, той няма да иска просто да си хване храната, защото той не е гладен. Така и сега в днешно време, ако си гладен, ще си 10 пъти по-продуктивен, а пък ако си натъпкал с ядене, просто няма да ти се бачка, няма да ти се работи, няма да искаш да си свършиш работа. Другото нещо за дисциплината, което много ще ти помогне, е да си направиш график. График за деня. Какво нещо трябва да направиш в точно определен час и да го спазваш до минута. Без никакви, това ще го направя после, това не ми се прави днеска, трябва да си свършиш всичко до края на деня. Каквото си написал в графика. Дори и да е някакви прости работи, като в 8:30 отивам на училище, първи, втори, трети до 7 час, после се прибирам вкъщи, после ям, после просто си го направи този график и си го спази. Направи го реален, не го прави някакъв да стана в 4:30 сутринта, да направя 500 лицеви опори преди да се събудя, да забременя 100 жени, да преземат 3 държави. Нещо по-нормално, примерно по-реално, за да мога да го направиш. Така го приеми всяка една игра. Не започваш да биеш най-трудните босове и енемита, започваш с по-лесните и по-слабите и след това вдигаш левел, вдигаш и накрая започваш да биеш по-силните гадини. Трябва да започнеш леко, като вдигнеш левел, да отидеш на следващата стъпка и на следващата стъпка и на следващата, докато не станеш един гигачат, който прави абсолютно всичко, което иска. Тоест, нямам предвид да отидеш и да обереш банка или да побереш 30 човека на улицата. Имам предвид нещо, което днес го искаш да го направиш за утре. Да не се случи така, че утре да си кажеш: о, брат, днеска не ми се прави това, не ми се прави онова. Да го направиш въпреки това, защото ти искал да го направиш и ще го направиш. Независимо какви са ти чувствата, ти трябва да си спазиш плана. Този график, който си направил. Защото ако не го спазиш, си го представи така: всеки път, когато пропуснеш нещо, левелът ти отива надолу и по-трудно ще стигнеш до този 10-ти левел, който ще ти даде възможността да прибавиш нещо по-трудно, нещо, което не харесваш да правиш към рутината ти. И не забравяй днес да правиш гадните работи, независимо от това дали ти харесва или не. Възможно най-гадните. И за накрая на видеото пожелавам ти този ден или утрешния да ти е възможно най-неприятния ден, най-гадния, възможно най-болезнения и досадния ден, за да може ти да станеш по-добър. От мене до тука и не забравяй, стой здрав!